Ако можете да си откраднете едно нещо от моя профил, то Ника е тази рецепта за хрупкава баница с оризови кори. Използвам 4 цели яйца, които разбивам и към тях добавям 2/3 от опаковката сирене. Към сместа прибавям една супена лъжица скир или кисело мляко и двете стават, щипка сол и супена лъжица брашно от елда, но може да използвате и нормално брашно. След което си намазвам съда, в който ще си наредя баницата с ги и започвам с приготвянето на оризовите кори. А техниката е елементарна. Потапяме кората от двете страни във вода, след което я изчакваме за 30 секунди до 1 минута да омекне малко повече и нанасяме плънката и аз завивам първо напред, леко разнасям, след което подвивам двете странични части и накрая завивам на ролце и така си правя вита хрупкава баница. След това взимам тавата и намазвам отгоре с малко ги и поръсвам част от плънката, което прави баницата още по-хрупкава и вкусна. Така изглежда баницата в суров вид. Последвайте и харесайте за час-две, където ще видите и крайния резултат.